Студио за всеки, който има какво да каже. Оро дека съм се научила да игра. Те тука на Ридо, жените, Ридо го думахме, площадо сега го думам. На Ридо жените на песен оро игра. Ние се фанеме заднихте така настъпани, утепаме се настъпани, ама учиме се. Оро да играем и песни да поем. Ойдеме на жетва. Мама че ме води или дете маненко има некъде да го люлям, да го пазим, или вода че им носим, или класия че собирам, ако е жетва. Като поялни, всичко сам запечатила у главата. От детенце. От детенце. И после вече като почна да има, нали, събори, надпяване, такива работи, и аз такова желание, с таков мерак съм тръгнала и верно бех най-млада у трупата у жените, що е, но всичко знаех, всичко и си пееме, и обичай си даваме, и те така сме се учили. Одека чуем жените вечер на седенки, ойде мама не дава да иде, мама я ревем, клинкам по нея, па станем той да мони, па седа и си поя на тройки, те така общи песни си поя, предат, коя преде, коя плете, коя превърта, коя ще има работа. Все съм слушала и всичко съм запечатила. Мога да така, ако нема 100 нагор 200 песни да знам. И всичко сега, като чуем песента, всека една песен ми пододи до коя е била, какво е била, сещам се веднъж за нея, не съм я забравила. Имах и дедо на мама баща. Като ойдеме при него, на мама сама, друго нема дете, ойдеме при него, он не беше добре човек, лъжи. И е участвали у войните там по Сърбия на там. И като ни закажете тия песни, що са македонските, всичко ги знам, всичко. Седне и с нас и ни учи. Много хубаво поеше на трапеза, сватости, така народни песни. И то там съм се научила. Всичко ми е запечатано лакъл. На бъни вечер, като се сбереме, мама и комшитите там, навлеча нещо кляпатаци, цела нощ проти бъни вечер тропа, печа, погачи, това, онова, ошаво, свара, всичко приготва. Ама през нощта и през дено па ние че изядеме сливите и ошаво, божичко, па немаше нищо друго. Благо по едно шикерче, ако ни даде. На крущчета имаше шикер и от ошаво ни даде една тро. През нощта, че свари мама, ние беме 7 деца. Ако станеме сите по стиска да вземеме, нема що да остане за бъдни вечер. Изпеча, приготвя, остане само тиквенико. Сърмите направя всичко, па вечерта се собереме, татко донесе слама, постеля, тръкаляме се по сламата, мама после постеля църга, па туриме салю, па натура яденето, па пиеме, пияда е они възрастните, ама те и ние деца благовино некаков пелиндо влачех я, сипна ни по малкучката, лизнеме и ние. Па тамън превечераме, кой е пръв превечерал, че гръмне. Пушкали са, що има, дека са превечерали. И ония, па после комшиите, като коледари. Они у нас, ние у други, и цела нощ така е била, па децата. Че побием един пирон, па немаше дъсти, земя беше у одаите. Един пирон и на него четуриме лефли, стотинка ли железна пара и с оресите. Льош, да видиме кой че печали да вземе парат. Пате така на чиф и тек, ореси и лешници. Чиф и тек ли, ако угоди чиф, че му ги дадем, ако рече тека, они били чиф, мене ми остана. И те така сме били. На Йованден, ютре че е Йованден, днеска треба пихтията да се свари, да се приготви, че идеме на дьол. Те тук е у ниското пишех я дьол. Студ, мраз, лед, како сака неке. Пиша дьоло, тура слама, тура това, онова, а те тук не беше застроено, врло беше, ние моми беме,
Ергените като ни фане отгорта доле, тамън един ме пущи, друг ме фане и гола вода ли тако ми помръзнал. Помръзнал ми ли тако, па нима болест бре да ни е фатала, нима нищо, па се върнеме дома, па погача, мама изпекла, жешка погача с пихтията, сгрееме ратия, пинем, апнем. Айде после па на орото на Ридо. Дотевно. Те така е било. На сурова па од ниедно време станеме па рано одехја. Кравајчета тога и месо. Ореси и лашници нешто ако им дадеш. Децата поеда на сурова, мама изпекла кравајчетата, на секо дете месе, кравајче у торбето. Тура после они се собера некаде па си упржа, па си пина, апна си. Така сме на Јорданов ден, че се иде на манастиро. Водици го думахме, ние Јорданов ден водици. Па там, па црквата като мине, после попо кум избера, кој че е кум, па сипое кумо у шијата вода. Не да е студ, не да е мраз. Че се наведеш, че ти сипу шијата вода за здраве. И така беше. Кој менјак посреща си, кој не празнуе си. И така весело беше, весело празници. Старците като појда горе по малата што беа. Старци, они са си били, мене са ми се вишли старци, от јас сам била дете. Они са били около 50 години, не са били по-стари. Па като запоја у таја къщата на Свети Никола си па служехме. Рибник че направиме, колаче омесиме. Тия комшии дојде у нас. Ап на пина. Ние чидеме у них, Николајче. Ние чидеме у них. И така си служехме. Това го думаме служба. И празниците така сме си прекарвали. На Тодоров ден. Која е млада невеста, негодиња сала, а и на Јованден, која е невеста, негодиња сала, деверова топи у водата и она го даруе. На Тодоров ден па младите невести наđездили се, нагласили се, крпи, колаче, на тепси фанали, свекрвите ги вода. Која како приде, като рече, Рита невестата, свекрвата пази. Па дојда тука на площадо, па на Песен Оро, камењаријата и они слезна одгоре, каде 4-5 часо да гледаја. Па на секого чупиш од колачот царевици, па Оро, песни, и те така е било. Велиден се паза дадеше. Вели четврток јајцата че бојадишеме. Ние още спиме, мама бојадисала јајцата и сите ни нацрвила за здравје на челото. Ка се погледнеме се црвени тука по челото. Па, после тога и козунаци јако не се месеше, ама кукулници. Ние слати кукулници, фурњата лебочи спече, колачо, насред едно бело јајце, црвено јајце, после покрај белих тури попече. Па на сети колку сме души по един кукулник, па на говедаро, зарантаче овчаро че иде с овците, носи му се јајце и кукулник. На секого те така беше. Ѓерѓов ден че се зададе, тогај па горе ја одека си бех, имаше един орех у реката. И като се собера цела мала, предишниот ден идеме та береме цвеќе, па плетеме венчета на билјавиште, па крмиме овците, плетеме венчета на маќата што че јагнето да се коле, ној туриме венче и на јагнето туриме, на котлето, на бучката, рано млекото треба се избие, се цвеќе се натура. Па като дојда за коља јаретата, кој јаре, кој јагне, кој што имал, угориме фурњата. Натураме ги за вечерта да са готови. Па жените песни, кои се мера, кои љуľќа врза, па се љуљаја, кој... Те така беше, така